Няма никой там. Сигурно там няма място. Сядай тук. Няма. А, няма човек. Продължава се, нали? Кинката е боя. Македонец. Не, сега ще ви кажа. Някой пише напред. Пишеш им 50 сега, качека. Те нямат. Ама не помня. Българска работа. Изсипваш как? Не водка, купа, рибелка, шиша. Чаша там най-вече. Ах, ти е съпредна. Първият пасифик, след това си сипа. Добре, добре. Сигурно. Той обичаше реклик, интересно. Не много пътуваше по районите. Еми, той къде? Иван, види, и Старой. И Старой. Къде отиде? Отвънка си. Попараш ли се в тази? Сядай. Имате, ето и на тебе. Здраве! Ай да на здраве. Айде се кажем. Ай, здраве. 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 Добре. Здраве. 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 На здраве, Ръчо. Здраве. С Иван на здраве само не съм. Нали така всички други. Ръчо на здраве. На здраве. Уважаеми дами и колеги, добре дошли на поредното, няма да кажа, повиха срещу много дана. Тази дата остана равна с рождената един от мустрите. И ще я поддържаме и двама да останат баш със съседите. А сега, моля ви за минутка мълчание, ще я помета на всички, които вече не са с нас, и особено на последните два за една година. Всички години. Какво да кажа? Кажи му, че с жуки имат зуба. Лошко! Поздрави от Асен на всички. Асен Чонков се обади. Поздравява всички и весела вечер. Приели това, е приело. А така и да се обади на джокер да се готват сега. Вече има джокер, да? Така си е какво. Асен Чонков, поздрав. Слиже, а ти що чу за мене, ще ти направя на края на срока и да са. Мое живяване в момента, което преживявам, няма да го сравнявам с нищо. Това е нещо, което така не да натръпвам и изтръпвам. Много, много благодаря. Няма ли това? Пускам търтер да си напишете, но номерата на мобилните телефони. Специално за Стония, книжния носител на всички телефони, които има тоя, защото имам нави да изпирам телефоните. Името и телефон ли? Името и телефон. Ще напишеме Трояко.
Ей, не устаря с тея, с тая камера, с това нещо. Журналист. По-мачо е, по-шома, съм го засичал. Той пише книга, ама не ще да кажа какво пише за нали? Кой каза на здраве? Ай, още веднъж малко по-бързичко сега.